И здравейте хора, аз съм Денис и днес ще правим влог с Рио. Тръж! Вижте сега. Тръж! И сега. Топка е до друга. Сега виж какво показвам на Рио. Рио! Няма я. И сега почва да търси. И като му направя така, топката ето тук. О! Ева тук, Рио. Качвай се. Хора, вчера беше 3 март. И хора, малко светличко. Щяхме да се почнем. Здравей! Здравей! Как си? Окей. Спокойно бе. Ето вижте колко е добър. Рио. Дай топката. Само за свърване. Това ще е влог 3. Моите влогове. И така. Кажи здравей. Рико. Кажи здравей. Айде, разходка. Разходка. Ей така, като покажа става. Опа. Ще правя едно видео с видео. Ще снимам как отивам към Ботевград. Аз не живея в Етаполе, но тук съм бивала. И аз живея в София и така. Хора, надявам се да ви е. Също всичко. И така, хора. Опа! Ето ме с акция. Добре. Мисля, че видяхте нещо. Какво да ви кажа? Ето ми е стайната върлоха. Ако е тъмно, това значи, че съм там. Сори, не снимам със светкавица, защото миналия подкаст да снимах със светкавица. Малко се затворих, сори хора. Сега ще излиза. Така съм да видя нещо. Опа! Ето бе. Пъс! Пъс! И хора. Ох! Пишете как трябва да се... Как мога да снимам на игри, защото пробвах. Пише ви, че трябва root, как се прави този root. Не знам, хора. Пише за някаква програма. И
Пишете, снимам на игри, на телефона ще снимам на... на Тривиадор ще снимам. И на други игри. Хора, надявам се да ви е харесало видеото. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се, ако искате, и пишете в коментарите за програмата Игра на сериозно и за какво искате да снимам. Аз бях Денис Иванов и ще се видим скоро. Чао! Чао!